Здравейте, приятели! Аз съм Петкова. Вие слушате и гледате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес сме тук заедно с Никола Киреков и с Бойко, добре познатият на повечето от вас хора, човек с интересни теми. А, и а, днес, за разлика от други епизоди, приятели, няма да направим един турлугю веч от научни новини, а по-скоро ще се фокусираме върху една. По-широка обширна тема, в която сигурен съм, че вътре има много дребни мънички, темички, които могат така да, да, да възбудят вашето въображение. А, и да се надяваме, че няма да се отразят и на вашия апетит. Не, не е, сигурно. Поне така бях предупреден. Не, да, е сигурно. Да, обаче, пък ти не знаеш съвсем за какво ще си говорим. Точно, Точно така. Създава... нямам никаква идея. Както виждате, пред мен, няма абсолютно нищо този път. Нямам сценари. Създава, няма създава малко повече спенс така. Точно така. Точно Но така. пък, по подобие на спешъл подкастите ни за патреони, които от време на време пускаме и за публично гледане, отново ще се фокусираме върху една тема. Тук е интересното, обаче, ще бъде, че е за разлика от обичайния начин по който започваме с една моя история. този път бойко се е харесва темата, така да че направо отдаваме думата да ни разкаже какво толкова му е направил впечатление. Медицинския, медицински хорор си е отделен жанр, така че мисля, че медицински ще хорор, се е реализираме това. доста добре в него. Медицински хорор. И ли, ако искаш история на медицината, то е едно mm. и също. А, в крайна сметка, за да се развие медицината, са били необходими много жертви, както от лекарите и още повече от пациентите. Така че ще разберем защо. Може да си представим една операционна от 19 век. Тогава а, хи, много често хирурзите са оперирали с връхни дрехи, престилки, които са били обилно напоени с твърдена кръв. И колкото по-твърдена е кръвта, толкова по-добър е хирурга. Това е било като, като медал се е носил или като. като за да, негово, че като. е той добър. А, също така интересно, например, в родилните в отделения на редица болници, туалетната е била във въгъла. Впоследствие това е премахнато, тъй като много жени са изхвърляли децата в туалетната и са минали на гарнета. Така че, като цяло, условията не са били много добри, но все пак трябва да има медицина и трябва да сме благодарни на медицината. Попадна ми едно интересно изследване за детската смъртност в първобитните общества. Добро утро на всички, които слушат. Да, значи учените от университета Брок в Онтарио са изчислили, че детската смъртност в първобитните общества е била от порядъка на 27%. Тоест 27% от децата са умирали преди да навършат една година, а почти 50% от децата въобще не са достигали пубертета. Като днес детската смъртност в България е около 0,6%, т.е. приблизително на 200 деца, като трябва да се има че много от тези деца са с някакви генетични увреждания и така нататък. Тоест, наистина сме напреднали много, и то но, България даже не е най низката Да, със да, сигурност да, България не е най-ниската, но път я е бил труден. Аз може да добавя още някакви mm -hmm. неща за операционната маса на миналото, mm -hmm. за да, така, да си добият представа хората, какво, за какво става дума. Ти вече спомена за лекарите, които тогава са си използвали а, дрехите с които са навън, и от време на време, нали, са си слагали престилки. А Обаче това всъщност е било а, в времето, в което лекарите. А, са били специализирани вече по посока на това да бъдат хирурзи. Имало е много дълг период от историята, в който и то говориме за доста съвременната история, там 17-18-19 век, в която лекарите всъщност не им е било позволявано да оперират, защото се е смятало, те са, тъй като а, лекарската професия била много тясно свързана с религиозното образование и на тях не им се е позволявало да нарушават целостта на изконно свещеното човешко тяло. И за това всъщност, когато са се налагали разни такива интервенции хирургически, те най-често са се изпълнявали от... Познай от кой, Петко? Ми, не знам какъв символ да. Браснарите. Да, да. Е, които с... кървавия парцал, да, който се увивал около. Нали, днес това е символ на бръснарите. Точно така. Да. Този символ, <laughs> а, ни, колоната, около която се увиват а, двете ивички синя и червена. Нямам представа защо синята е символ на бръсненето, но червената пък е символ и на другите услуги, mm -hmm. които са предлагали браснарите едно време. А иначе много интересно, като добавя само към това, което а, Бойко вече се опита да изрисува. А всъщност използване много талаш от дъскорезници едно време в операционните, като той се е използвал за попивачен материал и се е слагал също така вътре в превръзките с които са налагани върху раните и разредите, които са правени и освен това по пода, за да събира голямото количество кръв, което се е изсипвало освен това, отопсите са се правили на същите маси, като операциите а, хирурзите са си носили инструментите в джоба, докато са обикаляли между отделните операции много често се обикновено такива по-сложни -по -по травми на ръце и крака почти винаги са завършвали с тежка инфекция, която е налагала своевременната ампутация и съответно, доста пързичко, са се събирали много ампутирани крайници и части от тялото, които обаче са съхранявани вътре в самата операционна за целия ден и всъщност са, са изхвърляли в края на деня. Mm -hmm. Добре, това чакай само mm -hmm. да уточним. Всички тия практики от кой век датират? Ами това е било в 19 век. В 19 век. В 19 век. 19 Тогава век. вече сме имали, мисля, представа, че болестите се предизвикват от. Чак с... втората половина, около 1870 година, mm -hmm. когато mm -hmm. пастьор. И... До някъде Робърт Кох и други, вече въвеждат бактериалната теория за происхода на заболяванията. И оттам съответно новите хигиенни практики, да, които става. Преди това 80% от операциите а, са свързани с някаква инфекция и дори развитие на гангрена. А, Операциите са се извършвали, всъщност това, което имаме като съвременна представа за операционна не е имало нищо общо с това, което се е случвало в минало. Те са се извършвали в обширни, но доста задушни мръсни стаи, в които е имало множество хора, имало е тълпи от хора, да, театра, много от които са били абсолютно случайни хора, които са влизали вътре срещу билети, за да... За да гледат а, буквално шоу, което се наблюдава вътре, в, а, което се разиграва. Тоест, и, и самото, самата операционна е била като някакъв тип а, сцена, на която а, хирурзите тогава са били като едни артисти, включително Бог може да каже и за най-бързия. Хирург, а, който е се е славил. А, как се казваш, той? Бе? Аз съм даже май съм си Това, това не е, го знам, че... Робър... това, е, това е рекорд за скорост на ампутация? А, ли? скор... Робърт Листън, да, който а, се е славил като най-бързия хирург. Мисля, че той беше дето а, бил толкова бърз, че по време на една от операциите, а, докато се усети, е успял да Грешния както, крайник, както кра... Гре... мисля, че грешния крайник, плюс три от пръстите на един от хората, а, които е. му е помагал. Иначе за скоростта се е считала за предимство. Знаем, че скоростта считала... е била да, нещо, което да, е и, и Просто доста по-малко време отворените рани са били така изложени е. на въздуха, с което доста по-малко инфекции са. Крайна сметка, сега няма да се говорим толкова за хирургия, колкото ще видим за какво след малко. Mm -hmm. Но е доста интересно, замислили сте се, кои са трите големи пречки, които са съществували пред развитието на хирургията. Наличието на трупове е едно. И на, а, Болката тъй като трябваш някой на не хубавщи. Инфекцията, която преди, както казахме, преди бактериалната теория за происход на заболяването не е била въобще разбрана. И кръвотечението. Загубата на кръв. Uh -huh. А между другото, това с браснарите ми напомни вица за човека, който направи машина за автоматично подстригване. Слагаш си главата, тя те подстригва. И приятели му питам, добре, да, ама хората нямат ли различни глави? Той казва, е, само първия път. <рък> така ще си говорим повече за раждания и смъртност при родилките. Добре, а защо е сложно раждането при хората? Никола, ако сте слушали, слушали наскоро ни от предишните епизоди на WEEKLY, всъщност а, има доста противоречащи си еволюционни изисквания у хората към раждането. От една страна трябва бебетата да са с големи глави, защото големите глави са това, което ни дават основните ни предимства като хора. От друга страна ходим на два крака. Тоест таза трябва едновременно да е широк и да не е прекалено широк. А според една теория, твърде широкият таз пречи и на терморегулацията и затова биха могли да си го позволят само хоминидите, които са живели на по-студен климат, като неандерталците, както знаем, те са имали по-големи глави. А, всъщност... широкият ханш, загряваш да, такава е, такава е теорията, не, не ми е ясно доколко е доказана, доколко е реалистична, но все пак е интересна идея за размисъл. Въобще раждането е много травматично у хората, пара, учените са правили спекулации, модели как са се раждали прачовеците, встрълопитеци и така нататък, като изглежда, че пред тях все пак е било доста по-лесно. Раждането с приходът си е особено травматично, както за бебето и особено за майката. И в исторически план винаги имало една смъртност на родилките от порядъка на 2%, да каже. Uh -huh. Минимум. Може и повече, не, но не по-малко обикновено. Което значи, една на 50%, не е твърде добре, но ще видим, че може и по-зле. И пак представяш ли си колко здраво е женското тяло? Така е. Да, както Колко е. Колко здраво е женското, В смисъл, ти ако имаш. Ако, ако говорим само за 2%, при толкова рискова, wrote, пак била и тя естествена процедура. Ужас. Е, то чисто еволюционно е било важно, все пак е трябвало да оцелеем да, Да, ще си говорим за това, което се нарича след родилна треска или парпарална треска. Това е треска, нали, цялостна инфекция, която се дължи на. най-вече на инфекция на мястото, където е била плацентата в матката ако вече тази инфекция се разпространи цялостно, което е, говорим за треска и сепсис, нещата стават по-зле, защото се казва поерперална, това идва от латински, поерпера е родилка, тъй като поер е дете, а парер е Данни за тази треска съществували още от древността в текстовете на Хипократ. И има, както и в древни индуистки текстове. Но не, така, те са по-по-ословни не толкова конкретни данни. Първата по-ясно документирана епидемия от такава треска е настъпила през 17 век в Париж. Като когато настъпи епидемия, смъртността почва да е между 15-25%, като на моменти мога да стигне и до 80%. Тоест това говори, че вероятно в този период в Париж е било доста мръсно, така ли? Ами, тук сега много интересно. Първо ще поговорим какво наистина причинява треската и после ще обсъдим хората, какви идеи са имали, какво я причинява и как са е лекували. И всъщност това е една от централните теми на епизода. Добре. И борбата с тая треската, тъй като. А тя, а... тя срещала ли се по-ранните -по от Да, винаги, винаги има риск от инфекция uh -huh. и сепсис. Просто той влиза в тези 2%. Okay. Заедно с други рискове на бременността, като прави квамси и така нататък. Мене е психосоматично вече всичко ме боли. Не да знам. <laughs> Чакай, сега започваме. Oh. значи, тази треска се причинява от различни бактерии, много често повече от един вид бактерия, които са е стрептококус, стафилококус, костридиум и така нататък. Като тези, които не знаят, стрептококус са бактерии, които растат на нишки. Тоест, .е. те се делят в една плоскост. И като ги гледаш под микроскопа, са като нишки от отделни бактерии, докато стафилококите са на грозчета и на по-големи купчини. Въобще това са все хубави, така, хубави бактерии, които причиняват редица заболявания, като може би най- популярният причинител на тази след родилна треска е стрептококус пиогенес, който иначе причинява скарлатина uh -huh. и някои други заболявания. Той е бета-химолитичен, да кажем това какво е, защото много често се говори за безхимолитичния стрептокок. Mm -hmm. а, в твоите среди, може би. В моите не се е споменава, неведнъж. Което е добре, в смисъл, това се радва. е добре, да. да. Значи, стрептококите, които са алфа-химолитични, това означава, че те не причиняват силна химолиза на еритроцитите. Тоест, разпаване на червените кръвни кръвенци. Точно толча. така. А, само И? на, на кръв агар, кръвен кър агар, когато се прави посявка с тези бактерии, има позеленяване на а, кръвния гар. Това се причинява, защото от своя метаболизъм те отделят... А... Това е кръвена агар? Бе? Това е хранителна среда, в коя, за чието използване се използва кръв. Кръвавица. Тя е стандарт ага. за... За откриване за, на патогенни да, За отглеждане ага, на окей. много такива патогенни микроорганизми. А, бета, бета хемолитичните са тези, които причиняват най-силна най хемолиза. Имаме и гама хемолитични, които реално не причиняват хемолиза. Та, стрептококите всъщност са много видове, много голяма част от тях са нормална част от човешкия микробиом, но много тях са и патогени, като могат да причинят възпалено гърло, ендокардит, невмония, некротизиращ фастит. Ако искате да сънувате ужаси, прочетете за некротизиращия фастит и вижте снимки. А, кария менингит и други разни неприятни. Кария с менингит. да, да. И други такива. Това означава, че човек лесно може да умре и от зъб. О, да. Та преди да се. Както казахме, преди да се въведе бактериалната теория за произхода на заболяването, имало най-разнообразни теории, от които една от водещите била мязмената теория, че болести се причиняват от лоши миризми. Както знаем, още от древността болестта малария, например, лош въздух, се смятало, че край ръките, блатата, дет мирише лошо, като спустоиш там, се надишаш с лошия въздух и се разболяваш. Друга много интересна. А... Извинявай, само това, това мал не звучи ер. съвсем нерационално. Да, да, да. Е... Миризмите са индикатор, че е... нещо гние, нещо не е нещо добре. не е, да, не е, да, да. Сега ще чуеш много интересна теория, конкретно за тази след родилна треска. Това е теорията за млечните метастази. Така. А, защото когато една жена, родилка, се разболее от а, сепсис, тя е тежко болна, при нея обикновено спира продукцията на мляко. Mm -hmm. В същото време от влагалището и тече Слус и гной, която е белезникава. И хората казват: Ами, то, това е млякото, което не излиза по нормалните пътища, и това е метастаза на млякото всъщност. Това е причината за треската. А... Имало е, е много сериозен проблем с причинно-следствените връзки. Добре, петко аз само пък да кажа, че преди да, да правят такива подробни наблюдения и теории. Дълго време се е смятало, че тази треска е било наказание от Господ за греховете на жената. О, разбира се да. Дали заради лошото и поведение. Е, естествено да, лош да, морало, да, жената е виновна. Това истерия, си, ясно, да. да. А, те, до, до средата на 60-те години се е да смятало, се. че психично болните деца са следствие на кофти майче на грижа или на твърде добра майчина на грижа. Mm -hmm. дали, това е в Штатите включително. Mm -hmm. Да, okay. а Друга също много популярна теория за лечението както на това заболяване, както и на всички други е била с кръвопускането. Mm. От една страна, а, се... идва още от древността, смятането, че има четири основни телесни течности там кръв, жлъчка и Хуморите. Т така. Хуморите, да. Mm -hmm. флегма. Да, и, още и нещо. че всъщност болестите са от проблем с баланса на тези течности. В същото време са забелязали, че инфекциите са свързани с възпаление, т.е. с натрупване на кръв в дадена част от тялото, тъй като има възпаление, тази част от се зачервява, подува и стигнали че това е твърде много кръв. Затова комбинация от тези две неща е завела, така да се използва кръвопускането и за лечение на инфекция, като обикновено трябва да се пусне поне около литър кръв. А, има различни методи, дали с разрези, дали с пявици. Значи само за едно десетилетие в. Англия са внесли 6 милиона пявици от Франция с, а, медицински, по медицински причини. Като въобще кръвопускането се е използвало за, също за лечение на акне, астма, рак, холера, кома, конвулси, диабет, епилепсия, гангрена, подагра, херпеса, лошо храносмиване, лудост, жълтеница, проказа, възпаление на очите, чума, пневмония, скорбу, тедра, шарка, инсулт, тетанус. Панаце. И, така, и така нататък. А, има, ли, има ли а, изобщо някакви основания или не, не основания, има ли някакво състояние, при което кръвопускането Адекватна процедура. А, не се сещам. Не. И аз не се сещам. Поне в класическия му вид, в който просто трябва да се освободиш от някакъв обем а, да. кръв. Иначе има доста видове манипулации, като например. Плазма фереза, при която кръвта се прокарва през определени филтри, в които се да, отделят да, антителата да. от. Не, задам си въпроса, как може нали, в продължение на десетилетия, вероятно, столетия това да е стандартната медицинска практика, да, и да не се вижда никаква интересни... връзка между това, че нищо не лекува всъщност. Те... За сметка на това. има... те мислят, че лекува. В смисъл, е, е, да. интересният медицински случай за войни, mm -hmm. които приемат с. Е, не си помня дали прободна или огнестрелна рана в гърдите и в продължение на 24 часа му... Около 2 литра кръв му източват, той все пак оцелява някакси, <сък> но в заключението на медицинския случай пише, благодарение на нашите, на нашите интензивни грижи той оцеля. Mm -hmm. че... Човека а, губи кръв и те му пускат още. <сък> да, да, да. Дори, дори преди ампутация на крайник се е практикувало да се източи толкова кръв, колкото се смята, че има в този крайник предварително, преди самата ампутация. Mm -hmm. Лесно ми е да ги съдя, между другото. Ама, ама там причинно следствените връзки са им липсвали. Нали? Някои от нещата може да усетиш, че горе-долу почти са ги напипвали, обаче са тръгвали в погрешна посока. Да, и то е доста парадоксално. Това е, имайки предвид, че логиката не е съвсем ново изобретение. Аристотел при все, че е казвал, че uh -huh. жените имат по-малко зъби от мъжете нали, и прочее една камара други глупости, все пак е нали, формулирала някакъв начин на мислене, който ако го приложиш, стигаш до научния метод. Mm -hmm. Едно, да, можем уве. да видим, че, да видим, че дори днес. Не всички лекари, за съжаление, практикуват непременно медицина, базирана на доказателствата. Няма лошо за малко хомоопада, да, да речем. В миналото още повече медицината и науката са били повлияни от предварително от догма, от учения. Uh, хората се опитвали да интегрират всичко в едно цяло и трудно е да почнеш от нулата. Когато имаш вече yeah. установен някакъв модел на Вселената, дали ще Господ, Звездите, Нострадамус, какво ти предсказва и така нататък, е трудно да се върнеш към основите и да почнеш да изграждаш всичко. Но, да. ли, uh... Те обикновено са смятали, че са стъпили на раменете на гиганти, нали? Всичко е там Абсолютно. гален, проче, да. официально... а и съответните, съответните, общности, които са се образували и формирали <към> по подобие на гилдиите, uh, са били доста uh, влиятелни и са пречили, до голяма степен са препъвали прогреса. Да. Фройдисти и юнгианци, нали? Абсолютно. Е това, да. И е било много трудно да си иноватор в подобна среда. В смисъл, mm -hmm. доста често това може не просто да дискредитира твоите теории, ами може да ти коства като цяло професията. Да. Uh -huh. а, да се върнем на парпаралната треска. През 19 век известният френски акушер Жак Кервио а отбелязва, че за жените, тази след родилна треска е това, което е войната за мъжете. А, защото удри обикновено най-здравите, най-смелите, млади, най-обещаващите членове на обществото, тъй като родилките, не ли, са жени в а, така активна в ръцете на силите mm -hmm. си обикновено. И, например, във Виена, в средата на 19 век, годишно умират по 2000 родилки от а, такава треска. Само във Виена. Само във Виена. А, сега имаме си нещо като главен герой в настоящия епизод. Това е а, унгарският лекар от немски происход Игнат Земенвайс. Малко известният. А, тук да, в а, Будапешт е много известен. <laughs> Той е роден в а, Буда, което по това време е Австрийската империя, 1818 година и е петото от 10 деца. Като малък бил много любопитен, обичал да се учи. Последствие се записва да учи право, да следва право, но по не съвсем известни причини, някъде спекулативни, се прехвърля в да учи медицина. Последствие. Всичко това се случва в Виена. Впоследствие не успява да си намери точно Работа по това, което желае, според някои водорасли, според други вътрешни болести. И става акушер-гинеколог с концентрация върху аку, акушерството. И Започва работа в 1846 година в Централната Виенска болница, която се казва Allgemeines Krankenhaus der Stadt Wien. И до ден днешен това е една от петте най-големи болници в Европа. По, по това време също е била а, много голяма, като става помощник на а, професор Квайн. Сега а, трябва да имаме предвид и, че отново да доразвим това, което казахме, че а, науката по това време не е била само наука, ми е била и догма и, и политика. Защото по това време във Виена властват хабсбургите, които се борят да запазят своята власт, имат движение за унгарска независимост. Впоследствие имаме революцията от 1848 година в а, Европа. Европа. Да. И неминуемо всички, и всички хора, включително лекари, професори и така нататък, заемат някаква политическа позиция. И това се отразява и на схващането на другите, не само за тях като хора, но и за техните идеи. Mm. Ние можем да видим. Не мисля, че нещо чак толкова се е променило радикално. Може да, видим, да си спомним по времето на COVID как всъщност борбата, да кажем, срещу маските, срещу вакцините, тя беше много повече. Някаква борба срещу системата, отколкото срещу mm -hmm. науката. Идеология. Да. А и всички помним Елисенко също. Да, може да направим епизод за него, Също yeah. мисля, че е супер. А, по това време в тази Виенска болница има две клиники за раждане, които са доста големи. Те са с стотици легла и двете клиники. В едната за ражданията помагат лекари, докато в другата само акушерки като цяло в първата се приемат тази къде са лекарите, проблемните, проблемните родилки, а втората останалите, като има и прием през ден. Единия ден приемат в едната клиника, другия ден в другата. Mm -hmm. Като лечението според условията може да е платено, може да е безплатно, особено в там, където работят лекарите, по-скоро отива към платено, докато при акушерките е по-скоро безплатно, финансира се от държавата, за да се намали убиването на нежеланите деца, което по това време, за съжаление, е било доста, доста доста масово явление. Доста масово. Сега, интересно е, че в първата клиника където работят лекарите, смъртността на родилките на моменти достига 10-15%, докато втората, където са акушерките, е 2-4%. Тоест лекарите успяват да я вдигнат няколко пъти. В това случай. Ето там са и по-сложните случаи, сега, да се разберем. Да, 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 там да. са и по-сложните случаи. Но са и експериментирали най-вероятно. Да. Разликата е доста очевидна, тя не остава тайна за никого. Много жени предпочитат да си родят в къщи, което обаче би ги лишило от възможност после да получат грижи за себе си и за децата, затова те лъжат, че всъщност са родили по пътя за болницата. И тогава се вписват. Mm -hmm. И могат да останат до 3 месеца в болницата, като се очаква от тях, че все пак ще помагат. 3 месеца? Да. Могат да бъдат прияти още. Това, също, също yeah. те могат да бъдат прияти още преди а, раждането, но се очаква, че ще помагат. Ще шият дрехи за бедните, ще чистят пода, там ли каквото имат за правене. Като условията естествено не са, са твърде добри, помагат а, сестри, медицински сестри. И в двете клиники много често те няма къде да спът, спът в леглата на жените заедно с тях понякога. Самите лекари, независимо дали вече професори, така и установени лекари или студенти също живеят в самата болница, тъй като се очаква, че трябва непрекъснато или почти непрекъснато да са на линия. Това обяснихме за туалетните и така нататък. Мила, не... мила викторианска да, просто. Да, условията не са твърде добри, това не е толкова а, отдавна. <към> да, да, Това е най изненадващото от всичко. В смисъл нещо, което описваш, звучи, че се случва преди много векове. А то се случва. А преди по-малко от два века, да. Преди по-малко от два века. Ин интересно ми беше така, за да, за да внесем още малко ужас, ако не е бил достатъчен. Интересно ми беше да прочета, за. Защото основно ще си говорим и продължаваме за смъртността на родилките, но всъщност смъртността на децата, особено на тези, които са били изоставени, е била 80%. Уау. А, за 70 години в винските сиропиталища 300 хиляди деца са прияти, и от тях 200, 20-30 хиляди са умрели. Повече, отколкото са прияти. А, в смисъл, 80% приблизително, горе-долу. Wow. Като, нали, е, мисля, че е условията но... са били брутални, на децата са им слагали, са им забърквали смес от мляко и хляб в някаква парцалче, да си кусат. Естествено, много често това никой не го е сменял или не е спаднал хигиената. е фаща диария е умират тук. От... Власти имащите хабсбургите са доста така недоволни от тази брутална смъртност и въвеждат правило децата не се дават сиропиталища, да се взимат в а, хората да ги взимат да отглеждат, mm -hmm. което било особено популярно сред а, фермерите. Mm -hmm. Тъй като всяко семейство трябвало да, да даде в последствие по един военен, по един наборен по един борик, военен да. И те предпочитали да това дете да го дадат, което не е тяхното си. Mm -hmm. Та, да. на доктор Земел Вайс му прави впечатление не само разликата в смъртността между двете клиники, които споменавахме в едната 2-4%, в другата 15% и понякога повече. А, но че жените, които решават да, да родят в къщи, също страдат от треска 2-4%. Тоест, той стига да изглежда, че нещо има нещо в самата клиника, което води до тази... Клиниката с лекарите. Да, в клиника, което води до тази особено голяма смъртност. Някой предполагат, почват той и други, но основно той почва да търсят причини за това нещо. А някой предполага, че може да е пренаселеността. Mm -hmm. Но това бързо отпада като възможна причина, тъй като всъщност безплатната клиника с акушерките е по-пренаселена. Също така му прави впечатление, че понякога треската засяга, а, както са на редици и колони. Родилките засяга, ги засяга в редица. Не е със случайно разпределение. Вау! Следващото предположение, че може би свещеникът нещо прави и за Свещеника не... винаги нещо прави. <същеника същеника> и никой прави. не знае какво прави, да. и той не никой държи не... обяснение на никого. Понякога <същеник> и знаеме много ясно, какво прави, и пак никой не дължи обяснение <същеник> на никого. Така, <същеник> да, уви, за съжаление. А, има там почти, почти постоянно има смяна на свещеник, тъй като постоянно <същеник> се налага <същеник> да дава последно причастие. Е ужасно. И свещеника посещава и двете клиники, винаги почва от едната, после другата. И вземе го моли да сменират, да, да първо да посетим, нали, да. втората клиника, после първата. Абсолютно нищо не се променя. Свещеника отпада като възможна причина. Е, това се звучи като криминално разследване, Бойко. Да, следващата, следващата причина е, че може би позата, в която раждат родилките, е различна. Тъй като в клиниката с лекарите родилките са раждали по гръб, както е най-разпространената mm. днес полза за раждане, докато във втората клиника са раждали странично. Mm -hmm. Легнали на страни. Mm -hmm. Той казва. Абе, а какъв е, извинявай, само тук една, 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 една скоба. Има ли наблюдение да в пробитнито общества как са раждали, защото аз съм чувал, че клекнали една и често срещания. Значи това се случва. Hmm. Аз честно казвам, не знам. Не знам, съм нищо. Не, не знам, да, откъде бихме имали добри да, свидетелства за, за, това, да, за да. това. Може би е да, само, ако изследваме някакви такива противници. А чисто анатомично, кое има най-голяма логика. И това не мога да и и кажа. казвам. не мога да. Трябва да покани, може да направим някое предаване с някои с някои Някой... на Да, защото знам анатомично, като правя други работи, кое да е удобно. И днес има раждане в басейн и така нататък. Така че има варианти явно. Та така, не е позата. А, да, въвеждат страничната полза и в първата клиника, нищо не се променя, така че очевидно не е и позата. Следващото предпо... предположение е, че може би и форцепсите, тъй като форцепса е открит, при това не си представя и днешния форцепс, нещо по-грубо и по-. А какво е форцепса? Я го Ми... Щипка с дръжки, mm -hmm. така ви го описал, с което лекарите се асистират, за да измъкнат бебето по-лесно. Това и днес се прави, фащат го за главата и дърпат. А, здрави са, здрави са, да главите, да. а тъй като очевидно използването на форцепс води до някакво допълнително травмиране и на родилката, не само на бебето, но стига да изгледа, че и форцепса не е. В крайна сметка не е, не е чак толкова голяма разликата с или без форцепс на фона на, на цялата травма. Следващото помещение, че може би проветримост, проветримостта или атмосферните фактори, но всъщност Ми, двете, да. те, двете клиники са една до друга, те са много близо. Така че и са сходно проветриви, и това не е. И, това, и, и тази причина а, отпада. Аз си го представям как се движи с един чеклист как една тетрадка <laughs> и просто ги задрасква нещата, които отпадат. Да, човекът е водил много подробна статистика и реално всичките му заключения са базирани на, на статистика. Стръхотно. Сега трябва да отбележим, че по това време не е абсолютно всички болнични отделения си били. А той каква роля е играл? Директор на болницата ли е бил Помо... Помощник на професора, okay. на... който е директор на отделението. Но очевидно са го слушали, в смисъл давали са му подробни А то вероятно е било негова си... негово си Че. Да, не може би да професора е се е занимавал с професорски неща. Yeah. Okay. <laughs> професор а, професор а, както казахме, те тогава са имали и политическо влияние, те, хора са се занимавали с други неща. А, тъ, не всички болници са били абсолютните кочени. Например, в Англия в, в, в първата половина на 19 век става популярно да се пази голяма чистота. Което не е непременно защото са знаели, че това ще помогне с нещо, просто. По... Характеристика на времето. Да, по историански съображения. Да, да историанското. Да, чистото е добро, да. чистото е хубаво. Да, чисти отвън, чисти отвътре и така нататък. Да. А, и смъртността всъщност по това време изглежда сравнително ниска в Англия преди настоящия професор, директор Клайн, е професор Боер, mm -hmm. който, освен, че бил поддръжник на чистотата, е пропагандирал по-консервативно и природно лечение на родилките. Место да им се не им е пускал кръв, не е бил почитател на аутопсиите, да се правят много аутопсии. студентите ги е карал да се учат на парцалени модели, а, което не знам тогава какви са били парцалените модели, колко мога да се научиш на такъв, но anyway, както се казва, а, не им е дал съмнителни субстанции на родилките, храна така нататък. И всъщност смъртността по негово време е близо до природните 1-2%. А, ага, тук има нещо. Така, и веднага след като бива сменен професор Бойро, професор Клайн, който каза, стига с тези назадничевости, нали, трябва да сме модерни, mm -hmm. да използваме медицината както я разбираме, смъртността веднага се дига до 7,8%. Но това най-вероятно е лошка смет. И За какво друго би могло да бъде? <laughs> а отново, нали, тази огромна смъртност на родилките дига доста обществен шум, сформира се комисия, която започва а, разследване, те стига до извода, че виновни са лекарите и студентите, чужденци. Да! Имигрантите! Защо не? Защото много грубо преглеждали жените и... Трябва по по-лека. Първо изгонват чужденците, а другите по-леко да работят, по-внимателно. Не, но малко погромче също на евреите. Да, да. Както и професор Клайн отново въвежда масовото използване на и студентите трябва да се учат на трупен материал, учат раждане на трупове на родилки и бебета. <към> а, такива и от двете имало много, нали? Не, не е имало липса на материал. Самия Земел Вайс е много емоционален човек, той много тежко преживява тази масова смъртност на своите пациентки. Всички казват, че е бил човек с труден характер, но в същото време с пациентите винаги е, внимателен. Проникновението идва, когато неговия колега, виден патолог Колечка, много ми хареса колегата Колечка, <laughs> се порязва или бива порязан по време на извършване на аутопсия и скоро след това развива сепсис и умира с симптоми реално сходни с тези, които имат родилките. А, -а, а И той го осенява, ами може би не има нещо с аутопсиите и труповете. Цялата тая работа с а, голямата смъртност и му хрумва идеята за трупното замърсяване. А всъщност, какво е това трупно замърсяване? Значи лекарите правят аутопсии сутринта на умрелите пациентки, след което отият да преглеждат останалите живи пациентки и да израждат. Без да са... си мият ръцете си. Ами, не, вероятно са ги миели. Имало е някакво измиване, заплакване, но факта, че ръцете им са им продължавали да миришат на разложени трупове, дори след измиването, нямало дезинфекция т.е. Mm -hmm. кожата им, под ногтите и така нататък оставят достатъчно бактерии, mm -hmm. за да могат да заразят следващите а... mm -hmm. пациентки, което обяснява и защо, вероятно, лекарите са средували, кой който да преглежда пациентките. Едната редица, втората редица, защо понякога цялата редица се разболяват. Защото и... това е пациента с най-мръсните ръце. Лекарят с най-мръсните да, ръце. Да, да. И там малко руска рулетка. Смърт и човешко страдание от глупост. А те не са знаели. ли? са никаква идея. Да, в крайна сметка те знаят какво е нещо е живо. Вижда живите неща, са нещо, което е живо, ма не го виждаш преди mm. пастьор. Малко субективно. А... Така и реално всичко си идва, всичко си идва на мястото. Вайс въвежда, освен измиването, да се прави дезинфекция на ръцете с калцив хипохлорид, който отделя активен хор. Mm -hmm. И смъртността веднага пада до 2%. Уау, до природните. Да, обаче, естествено, дали, дали това се приема добре? Е, естествено, че не. Първо, как така, какви са тези нови глупости? В смисъл... Кой му пука а, за жените, на човек? То в днешно време, брат, ще... Че... <laughs> е то, резултатите се виждат, обаче, въпреки това има съпротива. Ами да, и тя с времето се повече нараства, което допълнително отежнено от неговия тежък характер. Защото, когато някой не ще да го слуша, той му казва, ти си идиот, ти си убиец, Uh -huh. Тежи всичко на съвестта и допълнително настройва хората срещу себе си. Отделно, че, както казахме, скоро след това, тъй като това проникновение става 47-ма година, 1847-ма, имаме революция, взема Вайс по-скоро, приема една по-либерална позиция по време на революция. Не участва активно в нея, но приема една по-либерална позиция, която говори за нали, така на страната на унгарската независимост. Uh -huh. Докато шефчетата, като професор Клайн, с си консервативни, про Хабсбург и така нататък. И това допълнително създава между тях противоречи. Отделно самият персонал не се кефи много да си топи ръцете в а, калцивия хипохлорид. Мирише им неприятно, но и по-добре явно на мърша и на гнило, отколкото на, и какви са са тези тъпоти? Но ме кефи, че една камара жени и деца мръч, защото двама мъже се карат. Реално. Реално, да. Да, но вижте, по волята на, на група хора да умрат много голяма друг, друга група хора, това е. Винаги е било. Да. да. Сега, я в един момент, изведнъж, новата теория е поставена на изпитание, защото в една редичка се разболяват 11 от 12 жени. Като лекаря, преди да прегледа първата, си е дезинфекцирал ръцете. А. Uh, основната идея не е замърсяването от трупове. Обаче тогава вземем влай, установява, че тя първата жена е била инфектирана. Имала някакъв тумор плюс инфекция. И всъщност лекаря. От нея е пренесъл заразата на всички останали в редичката. И казва: Окей, тогава ще си дезинфектирате ръцете между всяка пациентка. Mm -hmm. Вече съвсем скандално, нали? Какво <съща> искаш да кажеш? <съща> Мръсен ли ме нарече? <съща> uh, ами да, uh, ужас. Uh, Вземем Вайс не е единствения човек, който по това време почва да стига в този период до теорията, че има проблеми с а, хигиената, нали, че също самите лекари могат да прехвърлят зараза от един пациент на друг. А, като когато се изказват подобни твърдения, че трябва да си, по, да си мият да си дезинфекцират ръцете, отпора много голям и се казва, чакай сега. Лекарите са хора, с, са хора джентълмени, джентлмените са с чисти ръце. Не може, не може джентълмена да, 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 да им закликава. Да Друга да да. So, да да, да. Всякакъв друг тип дискусии са излишни. Атаките срещу теорията и срещу тези нов подход продължават. Постъпват данни от клиника в Прага, че е имало, въпреки дез, използването на дезинфектант, имало епидемия от парпорална треска, която чумява след спиране на използването на дезинфектант. Разбира се последващ анализ около един век по-късно на тези документи твърди, че те са очевидно и и фалшифицирани, и всичко е супер нагласено, и, и, то очевидно нагласено. Но по това време това е много силен аргумент срещу. Боже, защото не искат семият ръцете, човек. <сък> не искат бе, като не деца. Не искат. Да. не искаха и маски да носят. Така че. А... Така, в крайна сметка, взема Вайс го уволняват от клиниката. А... Негов а, заместник става друг лекар, който е се издигнал с това, че е измислил специална кука за декапитиране на умрелите бебета. В смисъл, ако умре прияженето бебето, за да го извадат, да му отрежат главата. А, <съща> който казва, че за парпоралната треска възможно е и а, трупното замърсяване да има някаква роля, но това е само една от 30 а, възможни причини, така че няма а, нужда да му се обръща особено внимание. И а, смъртността, естествено, отново се вдига. Как са... така? Не може ли? Лошка смет. В смисъл, от звездите. В смисъл, астрални причини. Те, те урни. <сълужа> а, взема Вайс поема а, друга ужас. клиника в а, Будапешта, ако не се лъжа, а, където отново смъртността спада значително и е управлява тази клиника 6 години. Ами той мога да е светец, бе, Бойко. В смисъл просто да има някаква аура, която да защитава децата. И майките. И майките. През това време той не, не, не дава така официална публичност на трудовете си, смисъл формална не ги публикува като статии, като монографии, Казва за мен това е ненужно, аз обучавам достатъчно студенти от целия свят, те ще се върнат в родните си страни и ще разпространят знанието. Но все пак приятелите му казват публикувай, публикувай, публикувай. И той публикува, в крайна сметка, труд от над 500 страници върху а, своите изследвания и подпаралната треска. Естествено, съпротивата продължава да е голяма срещу а, неговите идеи, отново подчертавам, това е влушено от неговия тежък характер. Mm -hmm. а, той започва много агресивна кампания да пише писма на лекари от цяла Европа, което допълнително ги настоява срещу него. Постепенно все повече се побърква, можем да кажем, почва да спира хора на улицата, да им говори за парпаралната треска, как те, трябва да си дезинфицират ръцете. В този период се жени и за жена, която е 19 години по-млада от него, имат 5 деца. Но с времето емоционалното му състояние все повече се влушава. Много се спори какво му е било. Според някой е бил болен от сифилис кошерите, гинеколозите, по това време много често са разболявали от сифилис, тъй като разбрахме, че Имали ръка... са ръкавици или някакви предпазни средства много-много не са използвани. То чудо е, че един студент по медицина, който е започвал там на 17, примерно 18-19, <laughs> <laughs> изобщо е достигнал до 25 с всичките практики, които... Mm -hmm. Боже мили. Също така самият земел Вай се хвали и са колко, колко много време е прекарвал с любимата си проститутка. <laughs> Така че дали е сифилис, дали е някакво друго психиатрично заболяване, ние не знаем. В крайна сметка при един от поредните му изблици на някаква психоза бива изпратен в лудницата, където той иска да избяга, жестоко е пребит и 14 дена по-късно умира на 47 годишна възраст. Преклонна. Аутопсията показва, че причината е сепсис, който е получен от някаква рана, която е получил при боя с а, санитарите. Баси иронията. Ако си бяха да. измили ръцете, санитарите при да го набият, нямаше да стане така. Да, и един мис... трагичен край. А той умира в немилост. В да, смисъл... никой, не, никой от близките му не отива на погребението му. Вау! Мисъл, не не говориме просто от професията, но даже е, от близко. професията също, да. Човек си е изпреварил времето. Да, но ето, има, има и други лекари, които по това време са стигнали до извода, че има нещо. Например, един професор по физиология от Харвард, Оливър Уендъл Холмс, публикува статия почти по същото време върху заразността на парпаралната треска. Където разисква идеята, че всъщност лекарите пренасят тази зараза от пациентка на пациентка mm -hmm. и ако след раждане една пациентка се разболее от треска, то вероятно и друга пациентка на същия лекар да се разболее. И ако това стане, той казва, че лекарят трябва да спре да практикува а... известно време, да. поне месец. Сега очевидно не му е хрумнало, че може да стане с дезинфекция или нещо такова, явно не е съвсем разбирал тази заразност откъде идва, mm -hmm. но е стигнал до, до някъде. Отново, както ти казах, му, отговор е не говори глупости, как ще си... Ние не можем лекарите такива неща да правим. Mm -hmm. това, това, не е, това не е окей. Аз дори не мога да разбера в смисъл, човек като си изцапа ръцете и иска да ги измие. Ама е, е сега. Да, ма, ма, то не е ли... Не е ли... Вижте, как, ме... е Т... сега. Инстинкт, Т... това бе да му да ги... не, не, това е кул, културно. Е. Добре, чек, сега искаш да ми кажеш, че... Културно е. е. Не е присъщо на човека и на неговата природа, когато си омажа ръцете с лайна, си да, да, ги си замиеш. Ги измия в реката, така? Дори да ги замиеш и те ви да се чисти. Така да е, да, естествено, да. Не, въпрос на по-дълбока дезинфекция, ама все пак. Да, а, тъ, на друг отговор, който бил за това, че трябва да си мият ръцете, е бил, м, това е все едно да искаш от екзекуторите да си лакират ноктите преди да отрежат нечия глава. Да, да е. Харесвам. много ага. Имало е тогава някаква е, екстравагантна форма ами, тука... на тука... лотабалтизъм. Шеговито. Шеговито. Шеговито ще завърша е, с е, цитат от Библията. ох кой ще възлезе на хълма Господен и кой ще застане на неговото свето място? Оня, който е с чисти ръце и с непорочно сърце. Така че чистите ръце. Да. То си е казано, бе. Ето, виждаш ли? Даже присъства в Библията. Фантастично. Просто. Но, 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 битката, битката за, за чистота, стерилност и намаляване на инфекциите в болниците има и много други Важни герои. Аз примерно сега mm. ще я отскаж, за още някои, тъй като вече се спомена за дезинфекция и така нататък. Има два термина, които абсолютно по същото време а, тече тежка битка борба, която основно се води от конкретни хора срещу цялата медицинска общност за въвеждането на нови методи, които съответно добиват имена, които вече почват да ни стават познати на нас. Едното, е концепцията за антисептични условия. Антисептичност. Защото тук трябва да направим някаква съществена разлика между антисептичност и асептичност. В единия случай антисептичността се използват различни подходи, най-често с третиране с определени химически вещества, с които ако върху дадена повърхност, дали ще инструменти и ръцете ни, има някакви бактерии, това нещо, нали, някакви патогени, може да бъдат и вируси, това нещо да ги унищожи или да намали тяхното количество. Асептичността е нещо като профилактиката. Идеята е тези неща още изобщо, при да има досек до пациента или доктора, те да бъдат толкова чисти, че по тях да няма никакви бактерии, mm. те mm -hmm. да бъдат предварително третирани с някакви неща. И сега основният а, шампион, да го наречем, основният боец в а, ъгъла на антисепцията е английския хирург Джозеф Листър. Джозеф Листър е роден 1827 година, умира 1912. Обаче, той се води а, като един от основоположниците на съвременната теория за стерилност, чистота, в болниците и така нататък. Нещо, което преди него не го е имало. Значи, а, той на много ранен етап в кариерата си е обърнал внимание колко висока е смъртността в болниците и колко често най-честата причина са такива инфекции, които тогава не са разпознавани като такива, но той е започнал да се запознава с доста революционните идеи на един друг учен, който всички сте чували, това е Луи Пастьор, който тогава вече започват, вече е формулирал своята теория за микроорганизмовия происход на заболяванията и вече започва да разпространява така подобно на Евангелие, но сравнително бавно, това много бавно попива в съзнанието на тази силно консервативна общност и само най-модерните, най-иноваторски настроени лекари успяват да да разберат всъщност неговата концепция. Само и, ако, ако, позволите, нали, това е, що се отнася до процедури и, и идеи, че навлизат бавно, но чисто технологично а, микроскопското наблюдение, как се казва, що холандец с лещите, дето го... Льовенхук. да. Льовенхук. Лё, Лъвън Хук е кога? Края на 17 век? Мисля, че е малко по-рано, да? И, да. и той, поглеждайки под микроскопа, всъщност вижда микроорганизми. Или греша? Да, да вижда. Да, да. И той, макар показва, да вижда микроорганизми, Люи Пастьор е 150 години по-късно. Ами по-късничко. Какво правим? За как така? <съм> <съп> смисъл, някой ги вижда. Но отнема време, това е толкова логично да, за теб, просто защото да, да да. имаш необходимото познание, имаш този към <съп> който хората не са го имали тогава, да. разбираш ли? В смисъл, връзката между едното и другото при тях е била твърде далечна и не, не е имало необходимите <съп> а, доводи това, тази връзка да бъде направена. Та листър е първия, който предлага да се третират инструменти и ръце с а, дезинфектационен разтвор. В случая той е бил не както е сега спирт и от, а е бил карбова киселина. Като той съответно забелязва, той това нещо го прави експериментално, по начина по който и предишния лекар, за който говорихме, Зомер, как беше? Зомер Вайс. Зомер Вайс. Зомер Вайс. Да, Та, подобно на него той почва да прави експерименти и да види mm -hmm. какво ще стане. Значи, виждаш вече тук, научния метод сред да. лекарите. Нещо, което, примерно, в България доста рядко се наблюдава, дори в наши дни. Да. А, сега, той забелязва, че пациентите, които са оперирани с инструменти, третирани с този разтвор, и в последствие пък този разтвор започва да се впръсква и директно в раните им в процеса на работа, а, имат много по-висока вероятност да не развият инфекция и да оцелеят след това. Много по-често. Се случва, много бързо го установява. Това и директно го въвежда. Да. А съответно, а, той също така има и доста други важни. А, много друга важна роля в а, медицината, като той въвежда а, биоразградимите конци. До тогава се е шило с нормални конци за блога, да. защото трябва да правиш други конци, като имаме. А, той въвежда така наречените. Котешки черва, които всъщност не са котешки, а са от овца. Използват се тънки ивички, които се изрязват от червото на овца, които след това се изсушават и така нататък. И идеята е, че след като зашиеш някаква вътрешна част при операция, вътрешен слой, тези конци ще се саморазградят в последствие и ще остават много по-малка травма на мястото. А след това, интересното е, че преди публикуването на най-значимата си статия в Лансет uh, през 1867 година. Значи, той, неговата борба е някъде към средата на 19 век и преди значи, тогава много било важно в... Uh, Научните и медицински среди, е нещо различно от сега. Сега учените се борят за това колко статии ще публикуват. Тогава е било обратното, тогава много свидно са си пазили всички открития, за да могат да публикуват нещо голямо, което uh -huh. радикално да промени сферата. Мисъл, това е била битката, това е била борбата тогава. И съответно той много така. Си е пазил, нали имало е хора около него, които са разбирали, той е разпространявал около себе си, но не е публикувал. Mm -hmm. И публикува през 1867, но още преди публикуването, смъртността в неговото отделение е спаднала от 45% петко смъртност. Боже, аз съм сигурен, че тия, които са си оставили вкъщи, болни, са оцелявали по... На 15% Wow, на 15% yeah. е спадал. Интересна истината, това любопитно, че го споменаваш за оставането в къщи, защото тогава в а, операциите, а, които са се провеждали в болниците, а, се е знало, че нивото на смъртност е толкова високо, че всъщност богатите хора изобщо не са ходили в болница да mm -hmm. се оперират. Това, което те са правили, е, че те са наймали хирурга и той е идвал в дома им и yeah. ги е оперирал там, при което смъртността при тях е била много по-ниска. Да. Реално в болница тези ужасни условия, които описахме да умреш в болница, са се оперирали предимно бедни хора. Mm -hmm. Като до голяма степен това се е знало институци... институционално какъв риск е до такава степен, че на бедните хора им се е взимал депозит достатъчен за заплащането на ковчега им преди операцията. Супер. И сега а, връщаме се на листер. От 45% смъртността спада в неговото отделение на 15%. Това е спадане с 67% на смъртността. Сега, в последствие, той става и личен лекар на самата кралица Виктория, след като я спасява от абсцес, който тя получава. А, като тя по-късно му дава и титлата Барон. Той измисля по времето, по това време вече измисля различни устройства, включително някакво устройство, а, което представлява нещо като гигантска пръскачка, която пръска от всички страни. Това нещо се поставя над пациента и буквално обпръсква с карбова кисана всичко около себе си. И по този начин дезинфекцира. дезинфекцира. А, разбира се, карбовата киселина е била доста агресивна върху ръцете и раните, но това, което са установявали в последствие а, лекарите, са били единствените щети по тъканта, са били вследствие на самия дезинфектант, но нямало бактерии. Mm -hmm та да самата кралица му дава титлата Барон, а в последствие той дори шеговито твърди за себе си, че е единственият човек, който е пробол кралицата с устрия и е оцелял за да разказва. <laughs> в последствие по-късно минават на разтвори на фенол а, медицинската общност, но това вече започва да пробива така да се каже в медицинската общност. Сега обаче има и други герои. Единият е жена. Трябва хубаво е да се спомене, че в тази битка участват и жени, въпреки че на жените има ужасно трудно да пробият в медицинските среди и да станат лекари, уважавани, такива най-вече. Този герой се нарича Флоренс Найтингел. Тя е жена, която участва много активно в медицински процедури и организация на полеви болници по време на Кримската война. Тогава има ужасно много ранени войници, използването на новите оръжия нали, води до доста повече травми, доста а, повече инфекции. Ужасно много, а, ужасно много войници всъщност са умирали не толкова от самата травма, а в последствие от инфекции и така нататък. И тя всъщност цялото това нещо го установява и, и формулира няколко редица правила, кои, много от които са валидни и до днес. Това става основата на стандарта за грижа в болницата, като тя въвежда а, чистите чершафи, въвежда това между леглата в болниците да има известно разстояние, защото те преди това са били един до друг, mm -hmm. до такава степен, че секретите изливат се от единия пациент, са попадали mm -hmm. на леглото на другия. А, честото проветряване и също така много честа грижа и допитване за състоянието на пациента, в което той да остава с усещането, че за него се грижат. Да. Тоест, тя е и пионер в това, че психологическото състояние и настройка на пациента е доста важно за това до каква степен той а, ще оцелее и ще се възстанови. Тя не е, не се ли вори създателка на, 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 искам да кажа, корпуса на професията медицинска сестра, едва ли не? Не съм съвсем сигурен, но. Мисля, тя чисто организационно също по време на кринската война създава. Да, тя е много силен организатор и да, много да. силен статистик. Тя събира данни непрекъснато за всичко, което се случва в тези полеви болници. Възоснова на тези силни статистически данни, тя формулира съответно а, своите концепции, които бързо биват прияти, а, не много бързо, разбира се, да. от него е доста време. А, сега Следващият а, герой вече въвежда асептичните условия, за които споменахме. Това е Ерст, а, Ернст Фор Бергман, който а, е немски мисля, че хирург, който въвежда постепенно. Асептичните условия, т.е. той въвежда стерилизация с пара. Нещо, което се използва и до наши дни. Това са прослутите автоклави, в които а, всички набори от инструменти, които се използват за дадена операция, се стерилизират при много висока температура и високо налягане. Комбинация от двете за определено време. Mm -hmm. огромна тенджера под налягане, в която тия неща се варят, после се изсушават и, и лекарите ги използват. А, така, този начин, този лекар, пък е първия, който въвежда стерилизирането и на превръзките, освен на инструментите. И разбира се, пожъмва огромен успех. Веднага се вижда огромната разлика. Сега един много интересен случай за един друг хирург ще е редно да споменем. Това е Уилям Стюарт Хаустед, който въвежда гумените хирургически ръкавици. Революция. Революция, забележи, да. петко, хиляда! 898 година. Никога не бих предположил, че тези открития са се случили толкова късно всъщност. 1898, като забележи той не го прави заради пациентите. Основната причина, поради да която го прави е след като годиницата му Каролин Келлайн или както там трябва да се чете, която по това е сестра в неговия екип. А, та, тя се оплаква, че фенола и изгаря ръцете и те и И сега тя, бидейки му любовница, сеща се, че той има своеобразен интерес в това да се грижи за нейните ръце. А, та, той а, директно се свързва с компанията Goodyear, която са известни производители на автомобилни гуми, както знаеш и други гумени продукти, оплътнения и така нататък. Свързва се лично с компанията, той бил много влиятелен лекар, всички са го познавали в общността, съответно той свързва с тях. Дава модела, гордо каква тънкост, какъв размер трябва да бъдат ръкавиците, като ги въвежда основно за да пази собствените си ръце и тези на сестрите от екипа му. Но това в последствие се оказва много по и още допълнително намалява развитието на инфекции сред, yeah. а, сред хората. Иначе, нали, виждаш, потрясаващо е. А, а какъв е, каква е степента, в смисъл, доколкото знам вътрешно болничните инфекции са се още нещо, което доста масово се случва, включително и в съвременните болници. Ели всъщност или ja. до каква степен е проблем? Голям. Все още. Голям проблем. Въпреки е... всичките процедури и неща, които се случват. Въпреки сме във наличието на антибиотици, наличие, всичко това, което си говорим, се случва много преди и защо ние да имаме специфично средство за борба с микроорганизмите под. Да. Въпросът е в какво... лицето на антибиотиците и вече пък в последствие на антивирусните медикаменти. Обикновено обаче това се дължи на нарушение на протокола или си има все още някакви, ако щете, технологични и други видове ограничения, които ни пречат да се. Най-вече първото. Най-вече нарушение. на. Подкол. Комбинация. Хора. Също, с, okay. рези, а, антибиотичната резистентност е фактор. Yeah. Също О, така. С а, с като... Трябва да, първо да мислим по въпроса. Да, тъй като наличието на антибиотици доста е, да кажем, отслабила а, мерките за, mm -hmm. за превентивност преди да, това. Тъй като. Да. Знайки, че ти имаш средство, с което да се бориш с бактериите, и ако на някой нещо просто дигне температурата, ти ще му дадеш две хапчета и той ще се оправи. Mm. А, доста му уважават другите методи, които преди това са разработени, и те постепенно започват да отпадат. Обаче, сега, когато антибиотиците спират да действат, изведнъж се оказва, че ти забравени методи, никой вече не ги помни. Mm -hmm. и, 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 и по този начин, освен това, пък, нали. Имаме много по-голямо население в момента, а, имаме огромно количество възрастни хора, които преди не е имало. Съответно, много от тях боледуват от различни хронични заболявания, които налагат те често да ходят в болницата. Болниците са претрупани, а хирурзите са пренатоварени и така нататък. А всичко това създава доста сериозни предпоставки за развитие на вътреболнични инфекции. В цели отделения. Множество от тези отделения те не могат просто да спрат да работят, за да бъдат дезинфекцирани, защото други хора чакат животоспасяващи операции. А, така че а, това с инфекциите продължава да бъде проблем, като Световната здравна а, организация от край време алармират, че проблемът с антибиотично-резистентните бактерии може да се разрасне и най-вероятно, както вредят моделите, ще се разрасне до такова ниво, ниво че до 2050 година те ще бъдат водеща причина за смъртност, надминавайки раковите заболявания и сърдечно съдовите. И с тази новина приключваме ли епизода? Ами, не знам. Или, или, да. или, или поставяме. Добре, поставяме началото на. ако искате, на. на, на, на гнусна поредица, която. Добре, аз може и само няколко думи да кажа пък за нещо друго интересно. А, включихме в този епизод, пък то не заслужава да се обърне внимание в цял епизод, защото не е чак толкова много интересно. Но, говоряки си, нали, за лекарите, какви неща правят, нали, къде си слагат инструментите, движат се между трупове, после отиват, преглеждат здрави хора и така нататък, не си мият ръцете, mm -hmm. защото те са специалисти, ръцете са им чисти и така нататък. А, обаче. Какво, какво става по отношение на пушенето? Ами, в болниците се е пушило яко. Всъщност. В болниците днес се пуши яко. Това е друго. Това е, това е друго, но в болниците едно време се е пушило толкова яко, че дори си се е пушило и в отделенията и в по време, по време на операционните зали, много след въвеждането на стандарта на модерната, чиста а, среда вътре в операционната, където хирурзите нали, използват всичко, което е стерилизирано, използват маски, използват а, мрежички за косата, за да не им падат косми, в които също могат да съдържат бактерии. Дали Ти... сте имали дупка в маската за цигарата? Да, това е най-абсолютно. Не, маската е била под носа 100%. Mm, и... Най-абсолютно. Просто не, си не, дърпали, цък. дърпали си от време на време, пушили си и така нататък. А, това било доста, доста притеснително. Най-притеснителното всичко обаче било факта, че са, ли, хората по принцип от векове са разчитали много на лекарите а, и. Преди лекарите, на тези, които са отговаряли за здравоопазването, на разни шамани, свещеници и така нататък, ръчители са много на това, те им дават правните здравни съвети. Човек, който разбира устройството на човешкото тяло и как да го лекува, е човека, към който трябва да се обърне за това да ти каже как да живееш здравословно. И съответно, те доста са вярвали на тяхното образование и експертиза. И сега тук повечето данни, които аз намерих за това, са за съжаление повечето са за щатите. Няма толкова добри данни за у нас или поне аз не успях да попадна на такива. Но през до 30-те години на 20 век, т.е. още по наскоро, а, в САЩ притесненията за потенциалната вреда на цигарите започва да, да трупа обществено внимание. Нали? Хората забелязват, че хората, които пушат много, кашлят, развиват се сами <coughs> такива термини, а, свистене, свиренето на пушача, кашлянето на <coughs> пушача, нали? такива термини, които се използват за хора, които пушат по-много и съответно имат някакви проблеми с белия си дроб. А, и а, съответно индустрията вижда това като заплаха за бизнеса. Цялостната бизнес концепция. И за това взимат превантивни мерки като ангажират лекари в рекламите си. Yes. Като а, лекарите застават директно с а, престилки, докато говорят с пациентите си по време на тези рекламни слотове. Нали, телевизията вече тък му започва на наблиза, но вече си говориме за реклами. И на тези реклами лекари излизат и ти казват колко били полезни цигарите, пушат пред пациентите си, изберете, кемал и така нататък. А Разбира се, повечето не са реални лекари, актьори, но обществото остава с впечатлението, че лекарите нещо не ги препоръчват и това продължава за поне 30 години напред във времето. А, повечето обаче от лекарите, трябва да бъдем честни, по това време, както и повечето от хората, и те са пушили. Да. Са били доста стресова професия и дори до ден днешен много от лекарите продължават да пушат. Сега Lucky Strike по, това време са най-продаваните цигари и те излизат с много интересна реклама, в която говорят дори за статистика в нея, като твърдят по време на рекламата 20 679 лекари твърдят, че Lucky Strike не дразнят гърлото. Yeah. Сега това е част от кампания, при която те са изпращали безплатни а, стекове цигари на лекарите за да ги, и са ги питали по-здрави им харесват. Това е, не се, къв бонус. Да. Yeah. Това е реална форма на подкупване. Нали? Ти му даваш някакъв продукт, който лекарят не трябва да си купи, естествено, че ще каже, че са супер. А, също така се цитират и някакви псевдопроучвания, като например повечето доктори пушат кемал от всяка друга марка. Нали? Избират кемал и така нататък, а като конкуренцията между дените марки води до редица абсурди, като например някои марки твърдят, че нали, цялостно от цигарната индустрия и рекламите се твърди, че цигарите изобщо са полезни за здравето, вредата им не е доказана. В следващия момент обаче много марки а, твърдят, че тяхната марка е по-малко вредна от други марки. Mm -hmm -hmm. Значи, е, много... е, вижда, се, вижда се това нещо и днес. Всъщност, да, целият епизод горе от това, това демонстрира. Ние сега от, от, висотата на епохата, в която живеем, така с много насмешка и, да, и, и немалко ужаси, нали? ужас и възмущение гледаме на практиките от миналото. Любопитно ми е как ще на нас, след 200 години. Е, ето това е, е, това е въпросът. Да, ще, ще тези, е, пъл... тези навици и, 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 и мерки, които ние в момента се колебаем да въвеждаме, mm -hmm, mm -hmm. в бъдеще може да са част от всеобщата практика и да ни се... Ще гледат на робота да винчи като на тежко инвазивен клъмзи робот, който е кълцал и е бил страшен касапин. Обаче за всяко от тия неща борбата е била брутална. Например, обществените и специализираните научни списания Бойко, са били пълни с реклами на цигари, в които лекарите директно ги препоръчват, а, като към 50-те години е, започват да излизат все повече статии за връзката с пушенето и рака на белия дроп и много, много трудно може да го заобиколиш mm. това. И обаче не само по това време, болниците не просто се пуши, в смисъл на всяко легло има пепелник. А отворените рани са се ползвали за пепелник? Може да се кой знае. Да. А, та, имало е пепълник, много от пепелниците са били брандирани с а, логото на болницата и така нататък. Продавали се цигари в самите отделения, като а, а, имало е специални сестри, които са бутали колички, в които имало леки закуски, разни такива а, напитки. И, леки, и разбира се, и кутии цигари. цигари. Ех, като... ех, добрите стари браве. Uh, да, абсолютно. Иначе, uh, дори след въвеждането на по-сериозните забрани, е било пет пъти по-трудно на човек да си намери място в отделение, където не се пуши, да. отколкото в нормално mm -hmm. отделение, където се, се павка навсякъде. Да. 1964 излиза много важен доклад в Штатите, така наречения Surgeon General доклад. Uh, Surgeon General е такива, общо взето, главния научен инспектор. Как То се и... нарича в България? Няма а, главния, хирур... Не, главния хирург, да, хирург да, главния е медицински консултант, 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 може би. Да, да, да главния да, да, медицински консултант на страната в САЩ тогава, излиза с сериозен доклад, който показва всички доказателства на трупани, колко, са вредни, а... <сълт> колко е вредно тютюно пушенето, като излиза с сериозни препоръки за въвеждането на тежки рестрикции в болници на първо време и последствия в публични места, обаче отнема десетилетия за да се въведе, <сълт> като да напомним, че в самолетите се е Пушило до 1988 година, а големите забрани в щатите влизат едва през 1993 година, като в последствие европейски държави и други държави по света им отнема още десетина години, за да въведат тези а, забрани. Иначе... Ня някой, не помня, кой беше казал, че всъщност новите теории се установяват не когато всички настоящи професионалисти биват. биват убедени в тях, когато просто старите умрат и Точно младите, е. които са ги приели. Моисевия принцип. Нали, да Ето, виждате ли да. колко, колко, е важно за да остаряваме? Да, много е важно да остаряваме. Защото ако развием такива М -м. медикаменти и процедури, които да удължават до бруталност нашия живот, представи си какво би станало в някои такива професии, където а съответната демагогия, съответния режим, който е въведен от някакви хора, никога няма да, не може да бъде променен. Да, за да това Сериозна смоля. стагнация. Да, и се налага сега да цитирам класическа българска естрада, казвайки, нали, с децата ни светът се обновява всеки път, зато е млад този свят. Някой помни ли я тази песен? Нищо не ми говори. Отвратително, да. <рък> Не, да, да, а... да, да някаква, някаква, песен за рожден ден беше. Ми добре, момчета, аз предавам да приключваме. Това, което а, стана ясно е да, освен, а, а, нали, че миналото май не е чак толкова минало. Да, какво научих, но... Петко? Ти какво научиш? Ами, на, на, научих, научих никога това, което казах преди малко. Нали? Колко време всъщност няма на прогреса и колко жертви са необходими, за да дали, за, да, за, да, за да имаме прогрес, колко трябва сме благодарни за времето, в което живеем и едновременно с това, нали, че трябва да сме и малко по а, обективни Винаги може и по-добре. От гледната точка на бъдещето, вероятно ще изглеждаме и ние като неандерталци. И колко, а, са, колко, са, колко са важни отделните хора? Колко отделните са важни, да, Отделните хора, колко са. Отделните хора, и тяхната идеологична битка с а, номенклатурата. Точно така, да. Да. И че някои практики, които се считат за неортодоксални, могат да се превърнат в стандартна практика в бъдеще, макар и да отнеме много време, например, на скоро че знаете ли, кога щата Мисисипи, мисля, че беше или Алабама, кога техният местен парламент ратифицира закона за премахване на робство в щатите, 2022 година момчета. 2022 година. Разбира се, не, нали... не... Формално, да. Да, формално. формално, да. Mm -hmm. да, да Като... Но отнема доста, доста, доста време, така че yeah. трябва сме търпеливо. Да. Важно, е, брак... важно е, са сред... хора, затова казвам на всички емигранти, не бягайте от гадната среда тук, защото тя става така още по-гадна. Хубаво, да, хубаво послание. Ами, добре, момчета, беше, беше изключително интересно, морбидно, леко болезнено, а, на моменти гнусно, но както, както обикновено осветляващо. Аз горе-долу описах е, епизодите ни с Бойко, по принцип, <laughs> които, които правим. А, Бойко, надяваме се да те видим още поне веднъж. Да, следващия път за някакви катастрофи, вероятно. Ами, добре, благодаря ви много, момчета. Приятели, ако ви харесва това, което слушате, знаете стандартния начин да ни подкрепите. Ако намерите пък нестандартен такъв, също сме готови да приемем яйца и кокошки в натура, нещо, да не да знам, каквото искате, както искате да ни помагате, но на най-добрият начин да го направите е да ни подпомогнете в сайта patreon.com да на клона черта RACIOBG, да отидете на RACIOBG на клона черта support, да ударите към банката, да кликнете един палец на това, което гледате, да се сабскрайбнете към нашия канал и просто да разкажете за нас. Благодаря ви и до следващия път.